Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Радостина Йовкова, а вие вече гледате Затопали тъпане, предаването, което улавя пулса на живите ни културни традиции и го споделя с вас. И днес ще сме с народната певица Соня Чакърова, с нейните близки и приятели. Какво още не знаем за нея, каква изненада сме й подготвили, ще разберете, ако седнете с нас на раздумка. Видяхте вече, уважаеми зрители, каква силна връзка има между Силвия Димитрова и Соня Чакърова. В хора на Ваня Монева, заедно в телевизията, пак заедно извън работа също. Как реагира ти, когато разбра, че тя в момента започва нова работа? Ами тя отдавна искаше нещо различно. Тъй като в... всяка една така фирма и в кризата и преди това има промени, които когато не се отразяват добре на вътрешния ти мир, на емоционалното ти състояние, когато имаш други идеали, други цели, малко по малко се отдалечаваш от това, което в момента правиш. И тя в края на миналата година още ми каза, аз мисля да си намеря нещо друго. Аз си казах, изчакай, може да е момент на това, което чувстваш и което се случва и после всичко да се успокои. И тя каза, не знам, ще помисля. После в началото на годината пак ми каза, аз да ти кажа, мисля нещо друго да потърся. И после вече, следващото ни чуване и виждане, тя каза, аз кандидатствах за една друга работа, ще ти кажа обаче като стане, мисля, че ще се получи, много е по-различно. Не толкова от естеството на работа, пак ще организирам различни неща, но мисля, че ще ми е по-добре така. Аз казах добре, по никакъв начин. Стана ми мъчно, защото когато работиш с такъв човек, освен че ти е приятел, ти можеш да разчиташ на него. И точно в такива моменти разбираш дали един приятел ти е приятел, само е така, защото си казвате някакви неща и се споделяте. Или можеш да разчиташ на 100% за всичко. Да ти помогне, да ти свърши на теб, ако трябва нещо работа, да те понякога прикрие, дори ако ти изнемогваш или не можеш да го направиш. Соня е такъв човек и ми стана мъчно, че когато се върна след отпуска по майчинство, тя няма да е там и сега ще ми бъде много странно, защото това предстои. Но тя сега ми звучи и ми изглежда по-щастлива и за мен това е повече от достатъчно, тъй като
когато не правиш това, което искаш, това те ощетява и те уврежда душевно и ти просто не си същия човек. Не искам никой мой близък да страда и то заради нещо, което може да се промени. Така че мисля, че тя сега ще бъде по-спокойна и мога само да й пожелая това, за което е мечтала, да ръководи състави, да организира, да е близо и до фулклора. Това има възможността сега да го направи и пожелавам на 100% да се случва това, което е в душата и сърцето. От предишният епизод разбрахте, че нашата главна героиня е търсещ човек. Затова хем бях малко изненадана, хем бях впечатлена от крачката, която Соня беше направила. Когато се оговаряхме за интервюто за предаването, разбрах, че тя е напуснала телевизията и е на ново работно място отскоро. Ами, както се казва, няма случайни неща. Аз прекарах 14 години в една телевизия и малко трудничко се разделих с работата в телевизия. Обаче просто реших да сменя попрището. Винаги съм обичала читалищната дейност. Всички ние сме тръгнали оттам и бях много щастлива, когато просто ми попадна една обява за секретар на читалище Лин Пелин, 1926 в Бусманци. Много съм щастлива, отскоро съм тук. Щастлива съм, защото това е едно много работещо читалище с прекрасни групи. Танцов ансамбъл Огнените с ръководители Петя Григорова и Орлин Иванов. И Пъстра свиленица, женска певческа група с ръководител Йорданка Гиздова. Едни наистина прекрасни колеги, с които надявам се да работим дълги години. Те постоянно пътуват, имат награди, медали, явяват се на много конкурси и, както казах, съм щастлива, че ще работя с едни много интелигентни, много работещи, много добронамерени хора, които преди всичко обичат много фолклора. Тук в Бусманци всички сме като едно голямо семейство и много съм щастлива, че и малките дечица чувстват читалището като свой дом. Идват, взимат си книжки за четене, даже се надявам скоро време да започнем с тях и да пеем, тъй като имат и такова желание. Така че мисля, че тази работа ще ми хареса и, както се казва, съм на точното място при точните хора. Като една многодетна майка, диригента Ваня Монева е наясно с всяка крачка на своите хористки. Надявам се там да намери едно друго свое позициониране, защото тя има много качества и след като е минала през различни етапи, навярно там пък ще се чувства много достойно присъстваща в едно читалище. Читалищата са всъщност люлка на знанието, люлка на образоваността на българина. Създадени са винаги в трудни времена, а в днешно време те пък защитават позицията на това да обичаме духовното, да се стремим към него. И понеже Соня е такъв човек, убедена съм, че това е нейното място. Соня ще бъде успешна, аз съм убедена във всяко нещо, което прави. Казвам се Диана Тенева и съм част от хор Ваня Монева. С Сончето ни свързва, освен приятелството и любовта ни към народната песен, защото и двете сме част от голямото семейство, както казваме ние, на хор Ваня Монева. За нея мога да кажа, че е един стилен изпълнител, който съхранява и популяризира народната песен от Северозападна България или по-точно от нейния си монтанския край. От няколко години я виждаме на музикалната сцена да пее с Димитър Аргиров, с който много умело се съчетават като гласове за песни от македонския край. За нея мога да кажа, че е един духовит човек с прекрасно чувство за хумор. Винаги е душата на компанията, когато пътуваме по турнета или участия. Но освен като прекрасен изпълнител, тя има още един талант в нея. Има една вътрешна потребност да се изразява и да преживява всичко в стихове, красиви стихове, които тя пише. От сърце й желая да бъде здрава, да продължава да твори и да ни радва с красиви нейни песни. Какво смяташ, че не си успяла да направиш досега и би искала да постигнеш в бъдеще?
Не успях да запиша много песни, които през годините събирах, сътворих. Наистина смятам, че това е един огромен пропуск, защото годините си минават и понякога емоцията на дадено нещо се преобразува и се губи, но се успокоявам с това, че всяко нещо идва, когато е писано и когато му е времето, и се усещам, че в днешно време по друг начин усещам нещата. Връщайки се към песни, към текстове, може би много по-добре осъзнавам посланието им. И още много други неща. Може би не съм успяла на много хора да кажа това, което искам да кажа. И до ден днешен така имам задръжки, когато трябва да говоря за чувствата си. Не защото ги нямам, а защото са толкова силни, че ми се струва, че думите са малки, за да мога да ги облеча. И затова предпочитам да пиша. Там някак си ги изливам нещата и се надявам тези, които трябва да ги разбират и да ги усещат. Какво те радва и какво е в състояние да те натъжи? Радват ме много неща. Аз мога да се радвам на много малки неща. Понякога съм се спирала да наблюдавам два гълъба, които според мен си общуват по някакъв смешен начин. Това ме радва. Радват ме щастливи деца, които виждам. Радват ме усмихнати хора, които въпреки болката не натоварват другите, а напротив, предават им доброта и усмивки. Натъжава ме нахалството, посредствеността. Натъжава ме болката, която не мога да потуша в някои хора, които виждам. И въобще безсилието на човека към някои неща, които просто са писани да се случат. Соня е човек, който се развива във времето. Тя е носител на своята Монтанска област, от която е, на песенния фолклор. Там е много ценена, уважавана, има защо, разбира се. Там, доколкото знам, е и жури. Там открива своите песни, които записва. В последните години направи един чудесен дует. И аз се радвам на този дует, защото липсва ни в последно време стойностно, хубаво, автентично пеене от дует мъж и жена, което е чудесно. Ти, освен че си хорова певица, освен че дълги години си била зад камерата, имаш и много солови изяви. Би ли разказала нещо за тях и за личните ти проекти? Соловите ми изяви, бих казала, те понякога вървят паралелно с другите, понякога са леко в периферията. Аз много се радвам. Това е нов тип, различен тип среща с публиката. Едно е да си част от нещо голямо, хор или ансамбъл, друго е да си ти сам. Защото ти сам трябва да привлечеш очите на едни хора, които са дошли да те слушат, да те гледат, да се забавляват заедно с теб. И много ме радва наистина, когато виждам хора или когато после идват и казват: много, много ми беше приятно, отпуснах се. Музиката трябва, едно от качествата и според мен трябва да разтоварва, освен да носи някакви послания. Така че да, радвам се, че имам и такива солови изяви, но имам чувство, че аз съм по-колективно настроен човек. Обичам да работя с други хора. Освен с хора, работя и с певеца Димитър Аргиров в последните години. С него направихме един дует, който смятам, че се харесва от хората. Разбира се, има още много-много работа да достигнем това ниво, което и двамата бихме желали, но се опитваме в тези трудни времена да записваме, да репетираме. На път е да издадем и соловия ни, т.е. общия ни дуетния ни албум, първи такъв за нас. Дано да успеем, защото малко се объркаха плановете, но пък смятам, че имаме време сега да преосмислим нещата, да добавим нови песни и не спираме. Аз като цяло не мога да спра да работя, нямам такова време. Винаги нещо мисля, винаги нещо творя, винаги имам идеи, записвам ги даже, защото понякога ги забравям. И така, в много посоки са нещата.
съм Димитър Аргиров, певец от Пиринската фолклорна област. За дуета ми с Соня Чакърова мога да кажа много неща. Ние се запознахме преди малко повече от 4 години. Стана съвсем случайно. Имахме едно съвместно участие. Също запознали Галя Асенова и ни покани да участваме на този концерт. Изпяхме няколко песни заедно, след което видяхме, че наистина гласовете ни звучат много добре заедно, пасваме си и решихме да продължим с още песни. След това ме поканиха за едно участие близо до София. Реших да отидем заедно с Соня, поканих и нея, подготвихме се и така се започна. После последваха записи, снимахме видеоклипове и вече в момента нещата са назрели до степен, нали, да издадем самостоятелен албум, който подготвяме в момента. И ще бъде представен през есента с един концерт в София. Като вече плануваме и да заснемем нови клипове, плануваме и доста нови песни. Соня е така доста добър текстописец и композитор. Искам тук да подчертая, че една от последните песни, които записахме, Ойде Войко Туго Моя, набира скорост в момента, е много харесвана и мисля, че ще стане така доста голям хит. Ние с Соня работиме много добре, защото и двамата имаме една обща черта. Големи сме перфекционисти и това до някъде понякога предизвиква спорове, но те са винаги така благоприятни за съвместната ни работа, защото все пак, за да се получи един добър продукт, той трябва да се обсъди, трябва и да се поспори малко, за да станат нещата като хората. Сега от нашия дует, тя е половинката, която е така школувана. Тя е завършила академия, познава особеностите на всички фолклорни области. Има много добри познания по аранжиране, музициране. Докато аз съм малко по... Аз съм си просто един певец. Учил съм музика, но на ниво школа. Нали, пиано, китара, пеене, солфеж, но не съм завършил академия, нито музикално училище. И така, това различие пък ни обединява и ни допълва един друг. Всяко едно участие, всеки един концерт е едно преживяване за нас. И ние, както казах, се стараем да ги направим така, че да се запомнят не само от нас, а и от хората. Случило се някой път също при някоя нова песен да се гледаме прекалено много един друг, защото единия не си спомня съвсем текста. Искам да й пожелая да е все така творчески, да се развива все повече и повече творчески, защото тя е с много голям потенциал, тя е много талантлива и фолклора е в кръвта. Аз научих много неща от нея. Просто искам да й пожелая да бъде все такава, да не се отказва, да продължава да дава всичко от себе си, защото тя наистина дава всичко от себе си. И да пише все така хубави песни и текстове. Какво още не знаем за Соня Чакърова? Много са нещата, които хората не знаят, може би. Тъй като аз съм много емоционален човек, но прикрито емоционален, ако мога така да се изразя. Аз изразявам най-вече чрез стиховете, или бих казала, аз ги наричам добре подредени думи, които пиша. Има неща, които няма как да изразим пред публиката и които ги носим в себе си, но смятам, че тази емоция я предавам докато пея, докато бих се радвала, ако я предавам и чрез нещата, които творя. Обичам хората. Аз вярвам, че всеки човек се ражда с добра душа и обстоятелствата променят това нещо. Винаги съм обичала да общувам с тях и смятам, че винаги ще обичам. И
Природата също така изключително много ме зарежда и ме вдъхновява да вярвам, че света е едно красиво място и от нас зависи да го поддържаме такова. Има ли човек до теб, който е опора в добро и в лошо? Разбира се, че има. На първо място, това вече е моят съпруг преди време. Разбира се, бяха моите родители. Моят съпруг Мирослав, с който сме вече дълги години. И който наистина винаги ме е подкрепил в... понякога и в моите лудости. И винаги ми е давал сили да вярвам, че това, което ми хрумва, защото, както казах, аз постоянно мисля някакви идеи, проекти в, така, в бъдеще, които искам да се случат. Той винаги ме е подкрепил и винаги, което е по-важно, винаги е бил много точен коректив, защото аз винаги, много съм притеснена, когато някой започне много да ме хвали. Това ме притеснява, тъй като така понякога губя точната преценка, как е правилният път, на него ли съм или просто от харесване някой ме хвали. Аз обичам да ми се казват нещата право в очите, което на никой не е приятно, на мен също, но след време мисля за въпросния разговор или за въпросната забележка и взимам това, което ми е полезно, за да продължа напред. И другото същество, което вече е част от моя живот и бих казала, се изгражда като един философ, макар на 7 години, е моята дъщеричка Ивелина, която наскоро, сега се сещам, ми даде един съвет много сериозно. Мамо, освободи се от себе си и бъди щастлива. Мисля, че това ще го запомня цял живот, защото е един от най-хубавите съвети, които някога някой ми е давал. И разбира се, моята майка ми е голяма опора, моя брат. Аз искам да пожелая на Соня да бъде все такава, каквато аз я знам. От преди 17-18 години до ден днешен. И по този начин да се развива. Желанието ми е само да бъде здрава, да има вдъхновение от семейството си, което има, от нашия хор, в който е тя, една стойностна част от него. Нека да бъде здрава, за да може да проектира абсолютно всички свои таланти и дадености и да се чувства щастлива от всичко това. Искам да й пожелая да е здрава. Искам да й пожелая да е все така слънчева в душата си, защото тя наистина е много, много слънчев и позитивен човек. Много цветна и с една нейна специфична благородна осанка. Аз смятам, че тя се природила някъде от кралските дворове. Наистина и с така сценичното, душевно, външно присъствие и излъчване. И тъй като знам, че тя обича много и руски песни обича, руски романси, какви ли не, италианска музика обича. Но аз не мога да изпея такава песен. Затова ще я поздравя с една народна песен. Тя обича много и песните от нейния си край, но обича и от моя край. Затова аз искам да я поздравя с една от моите песни и надявам се искрено да я зарадвам, защото песента мисля, че е едно прекрасно послание към всеки обичан човек. Коли дума, мале, коли дума, мале, мале стара, мале, мале стара, мале, мале южи нима, мале южи нима, мале заду, мима, мале заду, мима. Соня е жена надарена с много таланти. Човек може да я види в различни роли. Кажете ми, как се живее с такава мултифункционална жена? И лесно, и трудно. Лесно е, защото винаги се сблъскам с истина. А трудно е поради същата причина, че света, в който живеем, е изпълнен с фалш. Но тя внася истината. Как се съчетава вашата работа с нейната?
събира ни музиката при всяко едно положение. Тя ни събра и като семейство, наред с стиховете, така че при нас живота си е песен. Какво беше вашето първо впечатление, когато я видяхте за първи път? Ами, това е моят човек. Това беше. Как можете да опишете Соня с три думи? Сила, дух, музика. Каква е вкъщи, когато не се занимава с музика? За мен е необикновена. За другите може да е обикновена. За мен винаги ще си е необикновена. Искам да й пожелаете нещо. Да бъде все същата прекрасна майка и съпруга и опора на семейството ни. Докато интервюирах Силвия Димитрова, разбрах една интересна случка от сватбата на семейство Чакърови. Гостите много държали младоженеца да изсвири нещо на китара. Кумът и сестрата на жениха отишли за инструмент, но донесли китара без струни. Върнали се пак, за да намерят китара, на която може да се свири. Тогава Мирослав Чакъров е свирил за всички гости. Днес изпълнението му е адресирано единствено към неговата дулсинея. Това е нашата първа обща песен, която ни събра в любовта. Казва се «Можехме ли, искахме ли». Текста е на Соня, музиката е моя. Знаеш ли, че по теб купнея? Знаеш ли, че за теб живея? Знаеш ли, че вечер тъжни слова сричам? Знаеш ли, че на сън те аз наричам? И от тук следва Соня, партията на Соня. Какво би ми отговорил най-близкият човек в живота ти, ако го попитам, коя е твоята черта от характера, която страшно харесва и коя е другата черта, която не може да търпи? Интересно. Може би, предполагам, че му харесва това, че никога не се отказвам. Аз съм силен, бих казала, съм силен човек, който не се отказва, когато срещне трудност. Просто я преодолявам по някакъв начин. Понякога много трудно за мен, но другите хора не разбират. Това, че се владея в ситуации, в които другите не успяват да се владеят. А нещото, което го дразни, сигурно е моя инат, който понякога се проявява в така огромни количества. И който понякога и аз не си харесвам, но пък ако го нямаше него, може би нямаше да постигна това, което съм постигнала, защото той ми е необходим много на моменти. За какво мечтаеш? Мечтая за спокоен живот на мен и близките ми, преди всичко за здраве и за много срещи с вдъхновяващи хора и възторжена публика. Ако трябва сама да се опишеш, какво би казала за себе си? Каква е, коя е Соня? Това е много трудно нещо. Като цяло се притеснявам да говоря за себе си. Както казах, още се изучавам. Ами, един устремен човек, който не може без музиката, който не може без това да чувства нещо, който не може в... Не мога да живея без идеята, че живота е само тук и сега. За мен всичко е без време и всичко има продължение.
всяко наше чувство, всяко наше действие. Не знам, може би устрем. Това е думата, която така до някъде бих казала, че ме определя. Устрем. Какво ще пожелаеш на зрителите на Затопали тъпани, на всички, които ни гледат? Разбира се, най-важното, което особено в последните месеци го осъзнахме, здраве, им пожелавам на всички зрители да продължават да се радват на българския фолклор, защото той е такава мъдрост, че ако всеки се разрови в него, разбира се, с чисти ръце и с чисти помисли, би открил за себе си много истини. Да са здрави, да са щастливи, да обичат, да са дълголетни и винаги, винаги да намират време за нещата, които ги правят щастливи. Ами това е всичко, скъпи приятели. В рамките на два епизода успяхме да надникнем в пъстрия живот на Соня Чакърова. Певица, преподавател, творец, режисьор. Но преди всичко Соня е добър и позитивен човек. Всеки, който я има в обкръжението си, е щастлив и горд от това. За финал мога само да добавя, че ако до всяко добро същество застане поне още едно, то ще настане такъв живот. Затова, скъпи приятели, не забравяйте да се усмихвате и бъдете здрави. Не пропускайте срещите с мен, Радостина Йовкова и Затопали тъпане. Довиждане!